Здравейте! Благодарим ви за покупката на електрическия конвектор Tesi Cloud. Ние от екипа на Tesi създадохме това видео, за да ви помогнем с настройките на вграденото Wi-Fi комуникационно устройство в уреда. Приложението е налично както за Android-базирани смарт-телефони и таблети през магазина Google Play, така и за iOS устройства през магазина App Store, като го търсите по ключови думи Tesi Cloud. След инсталиране и стартиране на приложението, може да изберете език на интерфейса от 24 езикови версии. За да използвате приложението, е необходимо да направите регистрацията като потребител, като трябва да попълните актуална електронна поща, парола за достъп до акаунта и вашето име. Проверете електронната си поща за писмо от нас и кликнете на линка, за да потвърдите вашия акаунт. Ще се зареди нов прозорец с потвърждение, че акаунтът ви е активиран. След това трябва да се свържете към Wi-Fi мрежата на конвектора. За тази цел отваряте прозорец с достъпните Wi-Fi мрежи на вашето смарт-устройство и от списъка избирате мрежата на конвектора, започваща с TCH. След успешно свързване, автоматично се отваря нов прозорец с достъп до настройките на конвектора. Ако това не се случи, напишете в браузъра на смарт-устройството си IP адреса 10.0.0.1, откъдето ще достъпите интерфейса за управление. От бутона горе вдясно може да изберете предпочитан език. За да е достъпен конвекторът през интернет, трябва да го свържете към домашната си Wi-Fi мрежа. От главното меню изберете Настройки, след това Интернет връзка и натиснете Търсене мрежи. Изберете вашата Wi-Fi мрежа и въведете паролата, с която сте я защитили. Препоръчително е да се използва WPA или WPA2 криптиране, но ако притежавате по-стар Wi-Fi рутер, използвайте WAP криптиране. След успешно свързване ще ви излезе надпис «Връзката е запазена». След това трябва да закачите акаунта, който направихте в началото, като от главното меню изберете Настройки. След това mytesi.com и въвеждате електронната поща, която използвахте за регистрация и вашите имена. Запазвате настройките, като натиснете бутона «Запази». За проверка на връзката между конвектора и вашата Wi-Fi мрежа, избирате от главното меню за уреда, където са показани MAC адреса и ID-то на модула. Настройка на сървърното време може да направите, като изберете от меню Настройки, дата и час. От падащото меню избирате в коя държава се намирате и натиснете бутона Запази за потвърждение на настройките. Поради спецификата на температурния профил е възможно да има разлика от показаната на дисплея температура и различните части в стаята. Затова предлагаме опцията за температурна корекция, достъпна след избор на Настройки, Корекция. Вижте температура, която показва конвектора, измерете температурата на желаното място в стаята и задайте разликата в полето градуси. Диапазонът е от 0 до 4 градуса. Достатъчно е да натиснете бутона Запази, за да запаметите настройката. След първото влизане в Wi-Fi мрежата на конвектора препоръчваме да сложите парола за по-голяма сигурност. Това става, като от меню Настройки изберете Локална връзка. Плъзнете бутона Изключено до поява на Включено и в полето Ключ въведете парола от 8 до 40 символа, без интервали. Натиснете бутона Запис за запазване на паролата. Ако искате да продължите с настройките на конвектора, трябва отново да изберете Wi-Fi мрежата на конвектора и да въведете новата парола. След като отворите приложението и въведете данните си, се зарежда менюто за бърз достъп, откъдето може да настроите различни състояния на работа на конвектора. Избирате иконката в долния ляв ъгъл и влизате в меню Състояние. Включвате режим Ръчен и може да задавате желаната от вас температура в отопляваното помещение, като движите плъзгача наляво и надясно. Може да зададете как конвекторът да работи през седмицата, като от меню Състояние изберете Програма и натиснете бутона за редактиране. На дисплея ще се покажат всички дни от седмицата. Изберете ден и от подменюто изберете част от деня, преди 12 часа или след 12 часа и задайте желаната от вас температура в отопляваното помещение за съответния час.
Когато настроите желаните дни по часове, натиснете бутона "Запази", за да запаметите настройките. От менюто за бърз достъп също може да промените вече зададените температури по дни и часове. В режим сън автоматично и постепенно в рамките на 2 часа настроената температура ще се понижи с 3 градуса. В режим на отложен старт (стоп) чрез плъзгача може да зададете след колко време уредът да се включи или изключи в рамките на 24 часа, в зависимост от това дали уредът е в режим нагряване или изключено състояние. Също така може да направите справка за консумираната мощност, като изберете меню "Електромер". Зададете в полето мощността в ватове, която е посочена на типовата табелка на конвектора, и натиснете бутона "Пресметни". Може да използвате бутона "Нулирай", ако искате уредът да започне да калкулира разхода наново. Ако имате няколко устройства, може да използвате опцията за групиране. От основното меню избирате иконката в долния десен ъгъл на съответния уред. Ще се покаже прозорец, където задавате името на групата и натискате бутона "Добави в група". Ако искате да добавите последващ уред в същата група, повтаряте стъпките, като е важно коректно да въведете името на вече създадената група, защото в противен случай се създава нова група и не постигате ефекта на групиране. При успешно изпълнение на дисплея ще видите списък с всичките уреди в дадената група, подредени по азбучен ред. Като чрез управление на първия отоплителен уред се управляват и всички останали уреди в групата. Няма ограничение по отношение на брой създадени групи и количество уреди в тях. За да премахнете един или няколко уреда от дадена група, избирате иконката в долния десен ъгъл на груповия панел и до всеки уред в групата се появява символ "изтри". С натискането му изваждате дадения уред от съответната група и той се появява като отделен. Ако искате да върнете заводските настройки в режим "Изключено", натискате и задържате едновременно стрелките, чрез които се задава температурата. След показването на двете червени чертички на екрана, спирате натискането на стрелките и настройките на конвектора са анулирани. Tessy, it's impressive.